Служители на горско стопанство и полицаи установили мъж, който превозва дърва за огрев в землището на село Деница. В местността Кърша, край селото, забелязани мъж, който се придвижва пеш. В непосредствена близост бил изоставен лек автомобил без табели, без фарове и стопове. Купето били намерени дърва за огрев. Извършена била проверка в имот в село Деница, обитаван от 49-годишния мъж. Там са намерени и взети дърва за огрев от вида цер и благун, които били безконтролни марки. Не били представени и превозни билети. Дървата и автомобила са иззети, образувано е досъдебно производство за извършено престъпление.